Здравейте, приятели, с вас е Айхан Инфая и днес в този видеоклип ще ви покажа най-необичайните явления и моменти, на които никой не би повярвал, ако не бяха заснети с дрон. Ще кажете, че Бигфут е просто легенда, но мнозина в Северна Америка вярват в нея. Разбира се, привържениците на съществуването на този получовек не могат да се похвалят с голяма база факти, но скоро всичко може да се промени. Ето например видео, направено от дрон в гориста местност в щата Охайо. През 80-те години на миналия век Бигфут е бил виждан тук повече от 40 пъти, а през 2017 година шансът най-накрая се усмихва на местен любител на дроновете. Той твърди, че по време на полет над парка камерата му е успяла да запише появата на легендарното чудовище. А ето един малък стоп кадър от това видео. Ако внимателно проучите левия край на кадъра, ще забележите странна фигура сред клоните. Със своите очертания наподобява високо човекоподобно същество. Възможно ли наистина да е легендарният Бигфут или това е талантлива мистификация? Вие решавате. Преди няколко години в блатата на английското графство Стафордшир за първи път през последните няколко десетилетия е бил видян добре познат признак от местните жители. Това е признакът на чернооко момиче. Тя е героинята на много мистерии и приказки, които се четат не само от деца, но и от възрастни от мъгливия Албион. Призракът започва да плаши жителите на Стафордшир в началото на 80-те години. Преди това се е появявал на други места в държавата. Виждали са го главно в горите и блатата. Не всеки е виждал призрака със собствените си очи, но мнозина твърдят, че са чували смразяващи кръвта писъци в гората. А сега в социалните мрежи се е появило видео на Кенет Чейс. Мъжът твърди, че дронът му е успял да лови кадър на призрака на същото момиче. Разбира се, гледайки видеото е трудно да се каже еднозначно какво е пред нас, но определено изглежда като призрак. Вулкан Амбрим. Изобретяването на дроновете опрости живота не само на любителите на мистиката. Този уникален запис също се появи в мрежата само благодарение на летящата камера. Направен е над устието на вулкана Амбрим в страната Вануато в Тихия океан. Операторът на дрона го е прекарал в непосредствена близост до устието, което е активно и до днес, но не е минало без проблеми. В първото оцеляло видео можем да видим отблизо горещи потоци лава, които бавно се плъзгат по склона. На вторият запис дори има хора. Смелите изследователи не са устоили и решили да слязат по-наблизо, за да видят устието на вулкана със собствените очи. Въпреки това, дори със специална защита те не могат да се приближат, страхувайки се за живота си. Дроновете, разбира се, могат да се приближат много по-близо, но техните възможности са ограничени от физиката. В непосредствена близост до епицентъра температурата е толкова висока, че предметите започват да горят, дори да не са били в пряк контакт с лавата. Известно е, че екипа от изследователи по време на снимачният процес е загубил 2 дрона в дълбините на кратера. За щастие те са успели да запазят заснетия материал. Вулкан Фаградасфял. И ето още една жертва в името на изкуството и науката. Исландският фотограф жертва своя дрон заради зрелищни кадри от вулканичното изригване, което се е случило преди години, за да улови невероятната красота, която се е разкрила на 30 км от Рейкявик. Мъж е заснел с дрон изригване във вътрешността на исландския вулкан. За да направи това, той е трябвало да изпрати дрона вътре във вулкана. Там, разбира се, дронът загива героично, след което успява да изпрати видеоизлъчване на собственика. След това успява да изтегли своя видеоматериал. Видеото е било публикувано в YouTube и Facebook, където бързо е набрало голям брой гледания. С помощта на дроновете може да заснемете не само прекрасни вулканични изригвания и мистични същества, но и нещо по-необичайно. Например акули, заобикалящи сърфисти, работник ремонтиращ 140 метрова кула или най-оригиналният начин за паша на овце. Останете с мен до края на видеоклипа, за да видите тези и много други интересни моменти, заснети с дрон. Не бива да се приближавате до женски животни, които са заснети с грижа за потомството си. И това правило важи за всички видове животни. Тази майка кенгуру не е било изключение. Операторът на дрона е решил да лети по-близо до животните, за да заснеме уникални семейни кадри. Той обаче не е взел под внимание, че женската ще сметне витаещата камера за възможна заплаха за потомството си. Вижте, само за няколко секунди тя взема решение и смело се втурва в атака. Операторът се колебае и животното с едно движение успява да събори дронът на земята. Празник на тигровите акули. През 2016 година група туристи са успели да заснемат невероятно видео. Няколко тигрови акули са открили труп на плаващ кит на повърхността. Разбира се, че хищниците не са могли да пропуснат такава вечеря. Постепенно акулите стават все повече и повече, а червеният облак около трупа се разпространява все по-далеч и по-далеч. Един от туристите е решил да пусне дрона си, за да заснеме необичайното натрупване от птичи поглед. Дори да гледаме, това е ужасяващо, а и наистина не мога да си представя себе си на място на туристите, които са били само
само на няколко метра от такова плашещо събитие. Подводно заснемане. Всеки знае, че Световният океан все още не е напълно изследван, но знаем малко дори за тези същества, които познаваме от дълго време. С развитието на технологиите, морските биолози имат уникален шанс да научат повече за подводния свят, като изпращат специални дронове в дълбините, които могат да снимат без да нарушават спокойствието на екосистемата. Някои камери дори могат да бъдат монтирани на самите морски обитатели, но обикновените въздушни дронове също играят важна роля в изучаването на океана. Използването им е много по-икономично и ефективно от самолетите и хеликоптерите. Освен това, научните дронове могат да летят при почти всякакви метеорологични условия, без да губят скорост. И не само учените ги използват. Морският видеооператор Дейв Андерсън пуска своите дронове край бреговете на Калифорния, където основава агенция за екскурзия за наблюдение на китове и делфини. Дейв е не само фотограф, но и учен и опитен моряк. Благодарение на неговите усилия през 2014 година светът е видял няколко документални филма, включително за миграцията на делфини и гърбати китове. Наистина има какво да се види. Нищо чудно, че филмите на Дейв събират около милиони гледания, тирани на самите морски обитатели. Делфините са невероятни създания. Това са едни от най-бързите морски обитатели, които могат да достигат скорост до 60 км в час. Според учените, скачайки от водата, делфините са склонни да ускоряват още повече, тъй като съпротивлението на въздуха е много по-малко от съпротивлението на водата. А някои експерти смятат, че знаем твърде малко за тези същества. Изкачането над повърхността може да има други цели. Крайбрежието на Калифорния, където Андерсън снима филмите си, може да се похвали с най-голямата популация от делфини в света. На тази малка територия могат да живеят от 10 до 40 хиляди. Повечето от нас виждат клетъчни кули всеки ден, но почти не им обръщат внимание. Чудили ли сте се някога кой поддържа и ремонтира тези гиганти и как се стига до върха, ако нещо внезапно се повреди на голяма височина? Височината на клетъчната кула е около 30 метра, но понякога може да достигне от 60 до 70 метра. За да се скачите до върха и трябва да преодолеете няколко пъти разстоянието на най-обикновените противопожарни стълби. Но ще ви покажа нещо по-готино. Кула, чиято височина е цели 140 метра. Мислите, че са измислили някакъв друг начин да се изкачат на тази кула? Въобще не. Принципът е същият. Представете си нервите и издръжливостта, които струва на работниците такова пътуване, защото все още е необходимо постоянно да се местят крепежните елементи. Особено страшно става на самия връх, където стълбите свършват и подпорите започват да се стесняват. Дори тези, които не се страхуват от високо, ще се почувстват некомфортно, след като гледат това видео. Акули заобикалят сърфистите. Това видео е заснето край бреговете на Южна Африка от птичи поглед. Виждаме сърфист, който дори не подозира, че отдавна не е сам. И подобно видео не е рядкост. На тези места акулите често плуват по-близо до брега в търсене на храна, където се срещат с сърфистите, които плуват направо в опасността в търсене на вълни. Властите на някои плажове вече обмислят пускането на дронове редовно. В крайна сметка те перфектно помагат да се проследи позицията на акулите и да предупреждават хората, които са във водата. Днес дроновете се използват не само за забавление, но и за полза. Например, ирландският фермер Пол Бренан използва модерна технология за отглеждане на овце от разстояние. Първоначално Бренан купува дрона за забавление. Мъжът бързо е усвоил летящата камера, която му позволява да наблюдава околностите и е започнал да лети над околните ниви и да заснема жътвата и други ежедневни моменти. Но един ден Пол е забелязал, че овцете са се изплашили от звука на приближаващия дрон и са избягали от него. И то не е свободно, а всички в една посока. Ако насочи дрона в правилната посока, може да управлява стадото от разстояние. Фермерът е заснел видеото и го е споделил в социалните мрежи и се е събудил известен. Неговото видео е събрало над 1 милион гледания, но новозеландските фермери дори са отишли по-далеч. Те са оборудвали своите дронове с високоговорител, който възпроизвежда кучешки лай и други звуци, които помагат за събирането на стадото. Устройството позволява не само да се проследи къде се намират животните, но и да се провери дали има достатъчно трева и вода на пасището. Аз бях Айхан Инфая. Видеоклипа хареса ли ви, приятели? Ако видеоклипът ви е харесал, не забравяйте един лайк, един коментар и абониране с камбанка. А ако видеоклипът наистина много ви е харесал, бих се радвал да го споделите в социалните мрежи. По този начин помагате на мен и на моят канал да расте и да се развива. Очаквайте съвсем скоро много нови интересни видеоклипове. Чао, приятели, и до скоро!